Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, с решение на председателя на Комисията по европейски въпроси, Шенгенското пространство и еврозоната, Кирил Петков, който между другото не е в залата, защото продължава да се изживява явно като някакъв детре ходи в Министерски съвет, а не в Народното събрание, Кирил Петков е определил състава на делегацията за участие в срещата на Европейския форум за сътрудничество между комисиите по европейските въпроси на националните парламенти на държавите членски на Европейския съюз КОСАК в Мадрид, Испания, който ще се проведе в периода 26-28 ноември. Сега, с учудване забелязахме, че в делегацията не са включени депутати от парламентарната група на Има такъв народ, по лично решение на председателя на комисията Кирил Петков, който пак казвам не е в залата, трябва да е депутат. На поисканото му обяснение за това негово действие, той отговори, че ако дойдат представители на Възраждане, те ще дадат грешен облик за ориентацията на България в този формат. За Има такъв народ не казва нищо, но някак се по подразбиране включва и нас в партиите, даващи грешен облик на България, след като ни пропуска като парламентарно представена партия. Интересно ми е, лицето Кирил Петков може ли да даде един пример, в който партия Има такъв народ да е саботирала или подлагала на съмнение европейското бъдеще на България? Един. Друг въпрос е, че лицето Кирил Петков го няма тук, а неговия приятел Миро седи и се подхилва на първи ред. Може би той знае къде е. Форумът на парламентарните комисии КОСАК е признат с отделен протокол към договора от Амстердам от 1999 година с два основни принципа. Субсидиарност, решенията на Европейския съюз трябва да се взимат възможно най-близко до европейските граждани и принципа на пропорционалност. Смятаме, че с изолацията на представителите на две парламентарни партии се отнема правото на българските избиратели за адекватно участие в парламентарния контрол на работата на Европейската комисия, а заемането на трима представители на ППДБ от 6-те бройки общо в делегацията е в противоречие с принципа на пропорционалност и то в толкова важен за политиката на Европейския съюз форум. Още нещо. Лицето Кирил Петков, което не е тук, може би неговите приятели знаят къде е, най-нагло заявява, че това е негово лично решение и щял, забележете, да ротира опозиционните партии. Ротаторчето, където и да си, никой, никъде не ти е дал правото да определиш коя българска партия има право да участва в международна делегация. Изолирането чрез административни приеми на опозиционни депутати от международна дейност на парламента е грубо нарушение на правото на представителство и на съществена част от българското общество. Напомняме на председателя на Комисията по европейски въпроси, Шенгенското пространство и еврозоната, че неговата роля е единствено и само на председател. Никой не му е дал права на ограничител, забранител, ротатор и още на по-малко крайна инстанция на волята на целия спектър на българския парламент. Включването на опозиционните партии в европейския процес е основно изискване на Европейския съюз и е сериозно насърчавано, включително на квотен принцип. Също така старите европейски демокрации отдавна са осъзнали, че управляващата политическа партия не управлява вечно и завинаги. И обикновено опозицията е тази, която става управляваща. И този нормален политически цикъл в европейски контекст изисква активното включване на опозицията в процеса на изработване и прилагането на общите европейски решения. България се намира пред сложни и значими за страната ни решения на Европейския съюз със съществени и дълготрайни последствия за страната. Разширяването на Европейския съюз, Република Северна Македония и Албания. Стриктното спазване на заложените от Европейския съюз изисквания за правата на българите. Приемането на България в еврозоната и замяната на националната ни валута с евро. Решение по реформирането на Европейския съюз. Нови правила на съюза по миграционната политика. Решение, по които независимите сега управляващи ще са принудени да търсят консенсус с цялото българско общество. И за финал искаме да припомним на лицето Кирил Петков, че в Европейския съюз членува цяла България, а не само той или ППДБ. Затова сме убедени, че с тази си глупава, самовлюбена и жадна за власт постъпка, лицето Кирил Петков не заслужава, не бива и е негоден да оглавява като председател Комисията по европейски въпроси, Шенгенското пространство и еврозоната.
Ако може някой от вашите деток, знаете къде, да му предаде. Господин председател, вчера българският министър-председател Денков участва в 12-я пленарен дебат «Това е Европа» на Европейския парламент в Страсбург. Изводът, който можем да направим с една дума от неговото участие, е срам. Това е оценката всъщност за срамната проява на лицето, което в момента, за съжаление, олицетворява българската власт в чужбина. Срам, защото българският министър-председател Денков говори пред празна зала в Европарламент. Направихме се труда да преброим хората, които са вътре в пленарната зала, към момента, в който започва да говори лицето Денков. 25 човека от повече от 650. Към момента обаче, в който свършва да говори, тези 25 човека вече са паднали на 17. Една част от тях просто са излезли от залата. Прави впечатление още нещо, че по време на речта му горе, на последния етаж, където влизат посетителски групи от всички държави, членки на Европейския съюз, те също напуснаха залата. Едва ли нашата държава е получавала по-голямо символно, разбира се, унижение през последните няколко години от това, което получихме сега с срамното изявление на лицето Денков. Срамно, защото неговата реч преливаше от клишета, кухи, пропагандни, клиширани до немай къде фрази. Отново за пореден път лицето Сорос Денков се оплака от Путин, великоруски апетити, които продължават и в наши дни, и страната ни е обект на целенасочени хибридни атаки, според българския министър-председател. Пред тези между 25 и 17 евродепутати, българският министър-председател държа слово, в което призова страната ни час по-скоро да бъде присъединена към Шенген и еврозоната, защото според него така сме щели да бъдем защитени от хибридните руски атаки. През цялото време, между другото, Денков четеше, забил нос в листовете пред себе си и нито веднъж не вдигна поглед към залата. Може би защото нямаше кого да погледне, освен празните столове. Явно, това е оценката, която се дава в Брюксел за българския министър-председател и за неговото правителство. Речта на Денков беше изпълнена с класическите клишета опорки за Русия, СССР, разбира се, вечно жив за българските евроатлантици, макар и вече повече от 35 години да го няма на сцената. За пореден път се оплака от тайните служби и разкри великоруски апетити към нашата страна. В своето изявление, между другото, лицето Денков си позволи да фалшифицира българската история. Меко казано да я фалшифицира, той директно я пренаписа. В най-новата си история, твърди Денков, България е била обект на непрекъснати опити за доминация. Част от тях успешни, от страна на Руската федерация и СССР. Пълноправното членство на България в Европейския съюз и НАТО е най-голямата гаранция за продължаването на демократичния европейски път на развитие на родината ни, според Денков, защото само така ще завършим европейската си интеграция, чрез присъединяването си към Шенген и еврозоната. И само така ще можем да обуздаем великоруските апетити и претенции на руските тайни служби към нашата страна. По-нататък в своето изявление лицето Денков говори за това как България се била освободила. Той, между другото, го нарича доста срамежливо от чуждата власт, не казвайки за коя точно чужда власт става въпрос, благодарение на усилията на българските възрожденци, което е половината истина. Благодарение на усилията на българските възрожденци по време на българското възраждане беше събуден българския народ и затова ние честваме Денят на народните будители. Но този събуден български народ, за съжаление, нямаше как да се освободи сам заради огромната турска доминация в нашата страна. Това нямаше как да стане без ролята на Русия като освободител на България. Нещо, което срамният министър-председател на България в срамното си изявление в парламента просто скри. Не просто скри, той го обърна на 180 градуса. Като нарече Русия агресор. Държавата, благодарение на която в момента България е на картата на света, а ние съществуваме като народ. Защото можеше и да ни няма. Не знам какво друго би могло да се каже, освен едно Машала Сорос Дюнмеяга.
В дългата и монотонно представена реч премиерът Денков направи освен това и една много бърза, но изключително нескопосана разходка из световната история, почвайки от Римската империя, минавайки пътем през етимологията на Страсбург, след което направи връзка много интересна между Юлий Цезар, Карл Велики, Карл Пети, Наполеон Бонапарт, Адолф Хитлер и Йосиф Сталин, след което изтъкна величието на Левски и внезапно заби на Путин. Мимоходом се сети за хан Тервел, след това спомена свети свети Кирил и Методий, накрая незнайно как опря до американския президент Джон Кенеди. Не се забави на Кенеди, обаче веднага продължи към Афганистан, след това мина през Сирия, Ливан, Ирак, Йемен, внезапно отскочи до Централна и Западна Африка, надникна в окопите на частната военна компания Вагнер, след което заклейми анархията в Сомалия и приключи с осъждане на множеството терористични атаки в Тунис. От този геополитически тюрлюги веч, в който пътем бяха използвани и цитати на Чърчил, Денков направи извода, че като защитаваме Украина, защитаваме Европа. Накрая завърши подмазвачески с Шарл де Гол и увереността му, че един ден цяла Европа от Атлантическия океан до планинската верига на Урал ще бъде единна. Твърдението на Шарл де Гол е изключително вярно и той го каза подмазвачески, защото се намираше все пак във френския град Страсбург. Забравяйки обаче, че същия този Шарл де Гол изкара Франция от военните структури на НАТО, тогава, когато видя, че тази организация не защитава френските национални интереси, защитава американските интереси. И де Гол, един велик френски политик, военен и дипломат, не се поколеба нито за секунда да изкара Франция от военните структури на НАТО и тогава всъщност централата на НАТО се премести от Париж в Брюксел. Нещо, което нито Сорос Денков, нито този, който му е писал нескопосаната и несвързана срамна реч, знае. Защото иначе нямаше да го даде за пример. Накрая, неясно на кого, Денков благодари за подкрепата относно приемането ни в Шенген и Еврозоната. Цитирам. Искам да ви благодаря за подкрепата относно приемането ни в Шенген и Еврозоната. Край на цитата. Незнайно на кого благодари наистина, защото първо той не си вдигна наистина носа забит в листите, докато четеше, защото ако го беше вдигнал този нос, щеше да види, че никой не го слуша, тъй като физически в залата нямаше хора. Така че наистина не беше ясно на кого точно благодареше Сороса. Обаче, има нещо друго и по-интересно. Вчера, по ирония на съдбата, докато се четеше тази декларация, в Нидерландия имаше избори. Избори, които бяха спечелени от суверенистка и консервативна формация, партията на свободата на Герд Вилдерс, която се изказва категорично срещу приемането на всякакви нови членове в Шенген. Нещо повече, тя дори иска да напусне Шенген и да огради Нидерландия с възстановяване на границата. На кого точно благодари Денков вчера? И въобще има ли представа къде се намира този невнятен човечец? Очевидно пътю минавайки през Страсбург. Наистина срамна, наистина жалка, наистина унизителна реч. Унизителна за нас като българи, защото този човек, още веднъж казвам, за наш срам в момента представлява българска държава в чужбина. Накрая, разбира се, Денков си позволи да се намеси за пореден път с оценка в конфликта между араби и евреи в Палестина. Нещо, което е изключително, изключително сериозно. Нещо, което заплашва световния мир. А Денков няма нито потенциала, нито капацитета, нито умствените и политическите качества да коментира такъв въпрос, особено като е председател на Министерския съвет на Република България. Защото тогава неговите несвързани, невнятни думи нямат абсолютно никакво значение като негови лични твърдения, имат огромно значение като твърдения на Република България. С тези свои твърдения той буквално минира отношенията на България с огромния арабски свят. Осъждайки бруталната терористична атака на Хамас, цитирам, и същевременно неглижирайки огромният широкомащабен отговор, който е абсолютно непропорционален на действията на Хамас от страна на Израел. Защото нацрана палестинския тероризъм на Хамас се отговаря с държавен тероризъм на Израел. Безнаказан държавен тероризъм, в който избиват и продължават да избиват стотици деца всеки божи ден. Със своето изказване Денков
си позволи да позиционира страната ни в един конфликт, който е изключително опасен за световния мир, с който създава заплахи и за България включително. Това даже не би го нарекал национално предателство, защото предателите осъзнават какво правят. Това е глупост. Макар че има една такава сентенция. Това е по-сериозно от престъпление. Това е глупост. Глупост, която ние ще плащаме и чието последици ще тегнат върху бъдещето на България. В заключение, докато подобни лица управляват държавата ни, пред България няма никакви позитивни перспективи за развитие. Нашата държава никога няма да може да бъде пълноправен член на семейството на европейски народи. Нашата държава ще бъде възприемана като слугинаж, нашата държава ще бъде възприемана като втора и като трета категория. Не само в Европейския съюз, но и въобще на картата на света. Едва ли има правителство в България, което до момента да е водило по-антиевропейска политика от това, което в момента ни управлява. Антиевропейска, защото то защитава, то заплашва самата същност на българска държава като най-стара национална държава в Европа, като създателка на националната и на европейската култура, като създател на европейска цивилизация. С подобен тип речи, с подобен тип изявления, с подобен тип политики, хората, които в момента управляват България, единствено и само цапат и петнят не само миналото и настоящето на нашата република, но и бъдещето на България и на българския народ.